време ли е за въоръжена борба? Аз тук се шегувам, аз се надявам да се шегувам, но някои шеги стават много бързо истина. Ами, за да стават революции, трябва да има критична маса. И много хора и вчера на протеста, който беше между другото един от, да не кажа уникалните протести, но един от много малкото протести, случили се в последните 36 години, в които беше обградена сградата на бившия партиен дом по настоящем парламент, сграда на парламента, който е много по-голям от това, което е автентичната сграда на парламента, с много повече изходи и много по-трудно да и обградиш от всякъде наистина с много хора, да не може никой да влиза и да излиза. Вчера се случи точно това и въпреки това, че имаше толкова много хора, наистина хиляди хора, много хора в центъра на София и то в работен ден от 8 сутринта до близо 2 или 3 часа след обяд, които не спряха да бъдат на протеста. Имаше хора, които дойдоха при мен и казват: давайте да нахлуваме, трябва да се нахлува вътре, трябва тия, които са вътре, да бъдат изкарани и линчувани. Това го казвам вчера, казвам го сега и съм го казвал и преди. За да има нещо радикално, трябва да има хора, които са готови да го правят. Трябва да има критична маса за революция. В момента в България, за добро или лошо, 36 години няма такава критична маса. Има епизодични избухвания на нашето общество, когато обществото вече вижда, че няма на къде повече.